Здравейте, приятели на футбола! Днес ще ви направя съпричастие с неделните матчове от европейските футболни квалификации, които се играят на Стария континент. Първият двубой, който съм си набелязал, е ранната среща от днес между тимовете на Казахстан и Русия. Казахстанците направиха изключителен мач срещу тима на Шотландия, като ги разгромиха класически с 3-0, а пък Русия загуби при гостуването си на Белгия с 3-1. Двата тима се познават много добре, защото голяма част от националите на Казахстан играят в силното руско първенство, а и изявени руски треньори са наставници в казахстански клубове. В този двубой, който се играе на изкуствения терен в Казахстан, моята прогноза е, че ще бъдем свидетели на гол-гол в матча. Вторият двубой, който съм си набелязал, е между съставите на Уелс и Словакия. Домакините почиваха до този момент в надпреварата, докато словаците постигнаха успех срещу тима на Унгария. Къде с късмет, къде с футболни аргументи, словаците показаха добра игра срещу маджарите и победиха с 2-0. Сега, при второто си гостуване, при гостуването си словаците имат шанс да постигнат втори пореден успех, но това едва ли ще се случи, защото футболистите на Райан Гигс са мотивирани да постигнат успех в надпреварата. Моята прогноза е, че въпреки липсата на Гарет Бейл в състава на Уелс, те ще победят ще победят при своето домакинство. Единица в двубоя Уелс-Словакия 1. Третия матч, който попада в моето полезрение, е между тимовете на Израел и Австрия. Израелците вече имаха едно домакинство и завършиха 1-1 срещу Словения. А тимът на Австрия злощастно загуби от състава на Полша с 0-1. Независимо, че австрийците имаха изключително много положение и прибираха куп голове, особено в края на матча. В този матч моята прогноза е, че ще бъдем свидетели отново на гол-гол в двубоя. Четвъртият двубой, който съм си избрал за прогнозиране, е между тимовете на Унгария и Хърватия. Домакините не успяха да вземат нищо при гостуването си на Словакия и загубиха с 2-0. Докато са хърватите, макар и трудно, победиха Азербайджан. Естествено, че хърватският футбол е в голям прогрес, имат изключителни футболисти и могат да победят всеки един тим. Затова не са далеч от мнението на специалистите, че Хърватия ще вземе този матч. Но независимо от това, моята прогноза е, че тази среща в Будапеща ще се реши след първото полувреме. Тоест, прогнозата ми е да падне над 1,5 гола през втората част от двубоя. Петият двубой, който попада в моето полезрение, е между тимовете на Словения и Северна Македония. Словенците направиха равенство при гастрола си в Израел и очакват с нетърпение състава на Македония, за да постигнат своята първа победа. При подобни двубой е много вероятно да станем свидетели на изключителен брой картони и нервността и паниката да бъдат много по-големи от футболните аргументи. Прогнозата ми в тази среща е да има червен картон в двубоя. И последният матч, който се наемам да прогнозирам, е голямото дерби от тази вечер между тимовете на Холандия и Германия. Холандците направиха изключителен двубой срещу тима на Беларус, като ги победиха с 4-0. Лалетата още първото по време поведоха с 2-0 и загатнаха за голямата си класа. Холандският футбол в момента е в изключителен прогрес. Това се забелязва и от представянето на Аякс Амстердам
който се класира на четвъртфиналите в Шампионската лига, като унижи големият фаворит за трофея Реал Мадрид. В същото време тима на Германия нямаше добой от европейските футболни квалификации, но направи едно равенство срещу тима на Сърбия, което не впечатли никой. Но независимо от това, трябва да отбележим, че Германия не е Беларус и германците са способни да направят чудо при гостуването си в Холандия. В този контекст, моята прогноза в този матч между Холандия и Германия е, че ще имаме гол-гол в двубоя през второто по време. Благодаря ви за вниманието от мен, Даниил Кисов.